Повече са ще ни скочат на бой. Няма се реже вече. Много се срамиш ли? Здравейте, приятели, ето ме и мен. Включвам се от протеста в Бургас за климата на 27 септември. Неочаквано много хора. В Бургас се включихме с климатичните стачки. Да спрем пластмасата! Наистина е хубаво да спрем пластмасата. Всяка година в морето и Украина навлизат по 9 милиона тона пластмаса. Най-добрият начин е да спрем еднократната пластмаса. Това е най-добрият пример, който можем да дадем. Ще ми хвърляш пластмаса, а? Ще вижте се. Ще ми хвърляш пластмаса. Най-добрият начин да се отървем от пластмаста. Отървам от производителите на пластмаса. Нямаме планета Б! Нямаме планета Б! За първи път ли го правиш? Нямаме планета! Ето ме и мен как протестирам в Карнобат. Община Бургас. Природата не струва пари! Е, сега това маки! Природата не струва пари! В Карнобат. Община Бургас. Няма време, трябва да ги гледам! Обаче са турите и сте скоро! Я кажи, кое е вредно? Парфюмите също много са вредни. Тя увеличава озоновата дупка и така... няма да имаме въздух и земята ще умре. Браво! Искате ли да ходим до флагман да им викаме да може да се усетят? И най-безмисления. Времето не се купува! Времето не се купува! Времето не се купува! Нямаме планета Б! Малко ни гледат като зомбите, всички ама... Нямаме планета Б! Нямаме планета Б! Идечета чуват! Повече са ще ни скочат на бой. Нямаме планета Б! Ние избрахме планета. Дайте гласа ви! Е, на отзади само очите. Много се срамиш ли? Природата не струва пари!
Няма да се режем вените, няма страшно. За планетата. Не знаме кой да го... Аз? Не, обичаме.